уважаеми зрители, петък е, Коледа наближава. Затова аз съм донесъл от моето кисело зеле. Това зеле не е обикновено. Четени са му стихове. Пускана му е само класическа музика. Направено е с минерална вода, с едни специални отвари от дюля, от ябълка, от грейпфрут. Феноменално. Феноменално. Не знам, аз. Направо неща и аз като гледам, вие сте подготвили тук нещата да заредим една капама. Точно така. Аз мислих да разкажа нещо за месото, но на фона на тази зелка, мисля, че всичко е загубено. Колеги, елате за капамата. Елате да помагате. Една... Хайде, елате. Прекрасна капама с едно биозеле. Био-еко-вегане. Няма глутен, няма парабени. Или може би това... Какво се случва днес? Да. Правиш? Обясни. Може би не е биозеле, а е илянско зеле. Абсолютно. Ма ти си дошъл с зеле. Не. Да. Зеле и Криси. Тъй като с нощи беше партито на нова телевизия. Вярно. За вас, не викайте, че ме боли главата. Колеги панелисти, имам и нещо друго. Какво още извадиш от хладилника? Опа! Криси, аз така разбирам клуб Розе. Аз го разбирам и с хубави розета, но понякога след тежък клуб Розе може. Илия, не знаеш ли ти на кого ми приличаш сега с тази Нанди зелка? Първо заповядай. С тази зелка, която си донесъл тук и си влязал с зелка. Кажи ми. Така с зелка, благодаря ти, се разхожда Джулиана Гани. Тя напусна къщата на Big Brother Most Wanted, държейки в ръце зеле, макар и не кисело. Между другото, тя също пише стихове. Така че ето аз откривам един паралел между теб и малката Джулка. Я си ми дай сока, щом такива паралели. Вече дай сок. Ама на Джулката зелето поне е прясно, нали? А не е кисело като неговото. Нейното беше прясно. Да. Не, много благодарим. Да. Илиане, това е чудесно. Ти си го... Ще хапнем с баща ми сме го направили. Не мога да ви разкрия напълно рецептата, тъй като тя се пази в тайна. Ако ви кажа, само ще трябва да ви убия. Да, ако ви кажа... Ами, но на истината е на здраве. Ти също на здраве ли? Обърках се. Ох. Да, добре. Щастливи ли? Започнем ли? Аз ти като един... Добре, да за вас няма и щурки тук ще го задам. Започваме. Започнете. Да, разрешение. Заповядай. Добре, добре режеш зелката. Е много... Юлия, започвам с свински врата. Да, браво, си да направя отдолу. От твоята уста това значи много кризис. Забележете какво е свинския врат най-отдолу. Добавяме... Юли, ти за това ли не дойде на купон да учиш рецепта за капама? Аз тази рецепта я знам. Малко Юли знае абсолютно всичко. Криси, за разлика от тебе, аз знам много неща в кухнята. Да, не предлагам. Предлагам всяка сутрин да започваме с готвене. Това кафето вече от Швейца. И да свършваме с готвене. Не хапваме, а почваме с готвене, започваме с хапване. Светле, рецептата как я правите? Ред зеле, ред месо, ред лук, ред месо. Точно така, обаче започваме с ред месо. Между другото, добавя се малко лук. На мен ми се сбъдна мечтата да откриеме предаването заедно. Ще почерпите. Да, петък е, стават чудеса. Точно така. А да, днес е петък, най-хубавия ден от седмицата. Аз съм ви дал рецептата, нали, уважаеми колеги. Юли, мога ли да ги издигна в ранг, колеги? Можеш. В смисъл, много благодарим. Един ден и вие ще станете от мене майстори. О, да. Като гледам всички те бяха. Само в на кафе може да започнем сутринта с капама и зеле в сок обаче. Да. Крайно време да се прекръсти това зеле. Малко шмарина се добавя. На кръчме. Точно така. Капама. Малко за накрая. И оставяме малко за накрая. И прасното съм. Аз обаче намирам някаква тенденция у госпожа Патрашкова. Цяла сутрин ме базика. Ту мене ту Илиан. Ту мене ту Илиан. Юли, добавяме малко. Не дойде на купона с нощи коледния на нова телевизия, за разлика от останалите. Някой трябва да готви и да мисли рецепти и разни други работи. Вие докато се забавлявате, ние тримата сме мислили как да бъде. Кое да бъде първо, после кое да се добави второ и т.н. Как да нарежеме зелето? Да. Мисъл, това нашето не е шега да ви кажа. Как да дегустираме зелето? Да. Дани, да. Кажи колко време я печете капамата? Тъй като в нашото семейство ние също си имаме традиция винаги на 24-ти се зарежда, за да стане на 25-ти цяла нощ. Това е най-добрият вариант за правене на капама, според мен. Бавен огън, точно така. Дълго време. Да, защото
сутринта, като станеш на 25-ти и за обяд имаш една прекрасна капама. Капама, да. Деца, вика и сутринта може да ядеш. Да. Пък за обяд, аз съм убедена, че ще стане прекрасно, но тъй като ние вчера с Севчето си тръгнахме абсолютно, тъй като сме професионалистки, тръгнахме си на време, около 11 часа, оставихме ви вас. Да, как премина коления купон, който между другото беше много весел, докато не бяхме. Да, много приятно, да. Премина този купон. А някои изобщо нямат спомени. Някои нямат спомени. Ние бяхме в центъра на събитията. Всички идваха да ни поздравят. Дядо Коледа беше особено щедър. Главо към Ева. Да, но и аз получих подаръци. Много пъти в чувала на дядо Коледа. Получих много подаръци. По-добре да видим кадри, отколкото да разказвам. Да видим кадри. Тук ли ще ги гледаме или... То не ги виждаме в момента, не? То не е загадано. Виждаме ги. Не, всъщност беше много весело. Водещи бяха Зуека и Мария Игнатова. Да. Така, повдигнаха настроението още в началото. Мисля, че даже някакво интервю се опитаха да им вземат. Взеха, да. И не се опитаха. Да, Ирина Чорчева взе аз. А нашето Инче, милата, освен че беше толкова красива, през цялото време работеше. Ето, и така разхождаше се с гостите, разговаряше с тях. Наши, от кого взе интервю, Ина? От кого? От дядо Коледа. Е, да, наистина, аз бях там ли точно така. Това беше първия път, когато бръкнах в чувала му. Инчето се опитваше, го разсейваше и му взимаше интервю, аз бърках в чувала. Той каза, че съм била много добро момиче. А, имах си каз, той не всичко така казват. И не се връзвай, да. Обърнете внимание с вашите подаръци. Ето... На нашия подарък. На нашия подарък. Много хубаво. Както да дадем на обяд. Някои от нас не бяха вчера на купона, защото трябваше да сътворим тази приказка, тази поезия в кухнята. Златни ви ръце. Някой, нали? Трябва да ви нахрани днеска. Петък е. За 3 часа ще стане ли капамат? Ще стане. Ох. Значи вече можем спокойно да си седнем и да започнем работно. Да, днеска предаване ще е малко по-дълго. Да, мислиш, че до 12:30 ще изкараме. Да, влизаме директно в новините. Аз мога ли да си взема сок, между другото? Ма никой не си го взе, само аз си взех сок. Ами... Анди, ти към колко часа се тръгна от купона? Ами, в 1:30 още бях там. Ти си ясна. Да. Дядо Коледа явно е бил най-щедър към теб. Дядо, да, ами аз тръгнах да си тръгвам, обаче точно където стоят пълтата, каза си го взема и се бяха събрали бедни колеги и обсъждахме някакви важни неща, които не мога сега да ви разкажа. Професионални. Сейчас си представям какви неща сте обсъждали, но както и да. Ето го дядо Коледа. Да. Да видим какво ще каже на Инчето. Да. А, това няма да е тя. Аз ви предлагам, преди дядо Коледа, да. Може би след него, да поговорим пак за изкуство, да поговорим за театър, да поговорим за, ако щете, и за съвременната баба. Дали тя трябва да гледа да внуците... За баба Коледа? Не. Дали тя трябва да гледа внуците? Дали родителите трябва да гледат внуците? Още едно интервю на Ина Чочева с... Ирен Кривошиева, нашата добре позната Ирен съквартиранка. Ще стане въпрос и за един друг наш съквартирант, нейния син Влади, с който бяхме заедно. Да. Да видим това интервю. Тя има едно ново начинание, вече работи с деца. Вероятно ще ни го разкаже. Ирен, намирам те в много празнична атмосфера. С какво се занимаваш в момента? Ох, тия прекрасни същества, ето го видиш, гледай какви слънчи са, светът и мочичките. И да правим едно представление, което е Рождество Христово. Така се казва. Не всъщност се казва Благата вест, но е за Рождество Христово. И това е първото представление, което поставям на дечица. Много трудно се работи и много хубаво с деца. Къде ще изкараш нова година? Аз точно това си мислих. Погледнах тези сайтове и викам, дали да взема да тръгна на някъде, където няма да дойде Николай, защото никога ще каже, защо трябва да отива в Мексики. Някоя екзотична дестинация ли? Не. Не, той просто неговата екзотична дестинация е в къщи. Така че сигурно ще сме в къщи. Обичаш домашния уют. Влади вече е семейен. Мъчно ли ти е, че той сте пак в Съединените щати, далеч празнува Коледа? Владето ме изненада. Той преди аз да купя лха, отидаха и си купиха лха. Отиваме да си купиме колено дърво. И той всъщност готви тези сърмички, понеже тя чиста американка, сърми такива с зеле. Не прави. И той готви сърмите. Той готви питката миналата година. Какво направи още? Абе, готви си човек. И винаги сте си били много близки. Семейният живот промени ли го, отдалечи ли го от теб? Ами, не толкова семейния живот, колкото
Медицината е много тежко следване. Всеки две седмици има изпит. Не ми пише даже по месенджера, да. Няма време. А, няма време, защото е на дисекция. Постоянно е дисекция. Виждайки как добре работиш с децата, готова ли си вече да станеш баба? Не. Не, защото тая думичка малко ме стряска. Ще искаш ли да ти викат направо на име или мама? Не, както иска да ме викат, да не ме викат въобще. Аз не съм гледачка на деца, аз мога да работя с тях, обичам ги много. Но родители да си гледат децата, освен това гледи колко е континента, разбираш. И слава Богу. Говориш толкова открито за себе си и за живота си. Така искам да те питам. Дали жените губят по-бързо интерес към половинката си или мъжете? Аз съм човека, който най-бързо губи интерес. Не знам жените, мъжете и не знам възрасти. Просто това е болест. Но човек, когато наистина започне да познава себе си и разбира, че губенето на интерес не е в другия, т.е. то не зависи от другия. Ти си този, който обича. А не чакаш другия да прави нещо и ти да реагираш на него. Нещо, което е неразбираемо за мен в днешното общество е, че не иска да се женят. Нали? А сина ми каза, ето това е пример за човек, който е току-що женен. Нали? Една година прави на 9-ти. И той каза, мамо, стана чудо, миракъл след сватбата. Нали, защото то е от 7-те таинства. И защо бягат хората от това? Може би материалното е нещо, което ги кара да бягат. Че не искат да си споделят апартамент. Не, може и колата. Априоре, в мисълта е, че разделът е и как, на кой да се даде какво. Не мислиш ли, че пък и много хора не се женят или омъжват, мислейки си, че все още те първо могат да срещнат половинката си? Ами... да живееш с някой с надеждата да срещнеш друг. Много интересно. Въпросът е любопитно. Аз започвам, но въпреки, че в този ъгъл би трябвало да започнат, като стана въпрос за последните изречения. Какво ще кажете вие, колеги? Те си изказвали многократно. Относно това с брака и защо младите хора не се женят, аз отново ще изкажа моето наблюдение, че все повече хора от моето поколение се бракосъчетават. Другото, което категорично не съм съгласен с Ирен Кривошиева, че поне при мен не е това нещо. Страха от подялбата на материалното, от някакви такива неща. Когато говорим за любов, мисля, че няма място за... Дори добре, да приемем, мисли, че не е материалното, тъй като сме го обсъждали това. Тя каза и нещо друго, което е любопитно. Когато, примерно, мъжът не предложи брак на жената, тъй като не така е прието мъжът да предложи, вероятно жената остава усещането, че той не е убеден, че тя е избраницата, че наистина може би разчита да срещне друга. Освен ако не остава се едно... така. Ако още в самото начало, всички случаи, да се разберат, означава, че има някаква причина. Или материалното, или това, че те двамата не са сигурни, че са открили половинките или хората, с които нали ще устареят, както сме свикнали да говорим. Защото аз пак ви казвам, едно от най-абсурдните клишета, което аз продължавам да не разбирам, е подписът означава любов. Да. Защо официализирането не означава любов? Ти казваш, че обикновено е характерно мъжете да предлагат брак. Би трябвало. Мен звездите ми говорят в този момент някакви неща. Знаете, че тук с нашите окултни практики, които имаме последните няколко, бих казал, седмици. И с духовите, които според мен, виждам някъде, че към нови хан гравитира една личност, която разби това клише за предлагане на брак, но не знам, може би вие двете ще кажете по-късно кой ще ни е на гости. Да, точно аз се сетих, нали? И знам коя ще бъде гостенката, за сега все още ще я пазим в тайна. Разбира се, че има и такива случаи, но все пак класическия вариант е мъжът да падне на колена и да подари пръстена. Напълно съм съгласен и все пак според мен не трябва да влизаме в обобщения, защото всяко обобщение... Винаги има изключения. Но въпросът е, че се очерта като тенденция през последните години, въпреки че ти си прав, че напоследък, като че ли все повече хора смятат... Знаете ли, аз когато се омъжих,
Мои приятели ми казаха, ма Криси, как може такова нещо, това е толкова старомодно. Ма ти си правила сватба, ма ти си имала бяла рокля, ма ти си канила гости. Е, имаше период, когато това беше old fashion. Това беше извън мейнстрима. Не може, трябва да се живее така по... свободна любов. Нямам приятели около мен, които да смятат, че брата сме го казвали. Е, оживелица, да. Имам такива, които си. Ма Ирен показва точно обратното. В смисъл, тя показва, че хич не е страшно човек да се ожени. Тя го е правила, според мен, да я знам, 5 или 6 пъти. Някъде там. Така че ето, виждам, жива, здрава, вече баба. Няма от какво да се притеснявате. Тя казва, че това е едно от 7-те тайнства, но всеки сам решава за себе си. Нека да обсъдим някоя друга тема. На мен темата много добре излезе. Благодаря ти, че ми подаде. Ама може пак да влезем. На мен много ми хареса темата, която тя засегна заедно с Ина, за дефицита на вниманието. Да. За губенето на интерес, за лесното изчерпване на отношенията. Това е нещо, което специално на нашето поколение е присъщо не само в личните отношения. Тъй като ние работим страшно бързо с информация, ние много бързо губим интерес. Много трудно четеш повече от две страници без да се разсееш, без да почнеш да правиш нещо друго. Това наистина е страшно трудно и включително в момента има семинари за устойчив интерес, за това да се научиш... Устойчив интерес към партньора. Дълго за... време да имаш устойчив интерес. Устойчив интерес към четенето, Криси. Разбирам, нарочно направи... Но... защото ти правиш връзка между загубата на интереса към четенето и загубата на интереса. Те нещата наистина са страшно свързани. Не само вашето поколение, ето поколението е до човек, защото Ирен каза, че с нея се случва това нещо и докато го каза, Ева се обърна към мен, каза, ма и при мен се случва така. Само, че викам, чакай, в интимната сфера. Личен план. В интимната не сме. Не, наистина, непостоянството е доста характерно за нашето съвремие и хората много лесно губят интерес към работата, към нещата от живота, нали? Понякога и към интимните партньори. Тя може би имаше предвид и нещо друго. Любовта никога, аз говори от личен опит, любовта никога през годините не остава толкова силна, както в момента, когато се влюбваш, когато си готов на всичко, когато си готов на саможерти. Като заживееш с един човек и Юли много пъти е казвал, любовта минава през различни етапи, през различни трансформации. Но Ирен поне е честна в това отношение и аз подкрепям такива хора. Когато нещата са се изчерпили поради една или друга причина, крайна сметка няма нужда от агония. Аз това обаче не съм съвсем сигурен дали става въпрос за изчерпване или става въпрос за това, че хората не могат да се настроят към тази трансформация, точно, която им предлага време. Да, именно. Не приемат новия етап, през който трябва да преминат и отношенията. Трябва да се прояви постоянството и те да защитят своята любов, която е преминала през някаква трансформация. Тя не е свършила. Философски да осмислиш, това е положението, точно, трябва да се правят някои компромиси, защото без това е невъзможно. На мен ми стана тъжно малко от това интервю, защото Ирен разказва за нейния син, който вече е Влади, който е женен за чиста американка, която не готви сърми. Е, това е проблема, който исках да засегна още в самото начало. Да. Той ме засегна дълбоко мен. Как е възможно да живее с някой, който не готви... дори да не познава зелевите сърми? Да, обаче Влади компенсира. Да. Меси, питки, прави сърми. Според мен момичето вече е на път да усвои особеностите на българската кухня. Да, но защото е крайно време. Криси, наречи ме старомоден, но аз не мога да си представя здрави отношения, в които жената не може да прави сърми. Още по-сбито, здрави отношения. Значи се напълно без зеле. Не става. Не. С едно малко уточнение за мен, постната зелева сърмичка... Няма общо с зелевата. Не, нали? Трябва да си има вътре каймица и това... Даже кълцано месо. Още по-добре. Абе, направо свинско с зеле, ще кажем накрая. Може и капама. Добре, сме започнали от сутринта. Тя започна интервюто с интересната тема къде ще прекара празниците. Аз си признавам, че най-омразният ми въпрос дойде ли септември-октомври, какво ще правиш на нова година? Да. Винаги отговарям, за сега сме уточнили само датата. Да. И винаги в последния момент. Ама това е от август се почва. От август, да. Ама точно това, аз страшно харесвам тези празници, но това не ми харесва, че наистина ние забравяме какво празнуваме, а мислим само
къде ще пътуваме, какви, нали, с кого ще ядем, ще пием, какво ще резервираме, да, къде някаква по-ефтина оферта ще намерим. Тоест, материалното наистина убива духовния смисъл на тия празници. И на тези, и на други. Почти. Ако трябва да сме честни, аз Нова година никога не съм я разбирал като духовен празник, защото не съм точно сигурен какво празнуваш. Как? Празнуваш рождество? Нова година. Никой не задава въпроса. Ти имаш рождество, и след рождество започва новата година. Коледа, защото на бъдни вечери на Коледа обикновено на всички ясно, че това са семейни празници. Там вече... Обикновено е ясно, ама... Е, бъдни вечер не съвсем. Айде, бъдни вечер, дай оттам нататък. Въпреки, че на бъдни вечер само чакаме да дойде лично аз от няколко години, чакам да дойде... Да стане 12? Не, за да... дори при 12 отивам на рожден ден на моя приятел Жоро Кузьмов, който задължително прави рожден ден на тая дата. Е, ти си имаш, да. Но това Илиан е прав, защото никой не си задава въпроса какво ще правиш на Коледа и бъдни вечер. Да. За всички е ясно. За Нова година това е вече нещо друго. А, на Нова година ми е един от любимите купони, защото... Ето, виждаш ли? Да, ето. Виждаш ли с какво? Нова година, Като заговорихте за купони, искам да се върнем на купона на Нова телевизия. И след рекламите ще разкажем... Криси Патрашкова какво разследване направи по време на този купон. Не като вас.